някой от вас знае ли за мистериозният балон, намерен в Антарктида? А за езерото, което се намира под ледовете на Антарктида, предполагам, че е много малък процент. Аз съм Айхан Инфая и днес в този видеоклип ще споделя с вас много интересни находки, намерени в Антарктида. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! В това видео ще ви разкажа за много странни находки, открити в Антарктида, които са шокирали света за последните години. Странна мистериозна топка, открита наскоро, брат-близнак на египетските пирамиди, необичайни космически артефакти и много други. Останете с мен до края на видеоклипа. Странна топка. Погледнете този кадър. Съгласете се, че този артефакт много прилича на изпусната овална кожена топка. Когато е била намерена в Антарктида, много теоретици са започнали да твърдят, че именно тази странна топка е артефактът, който най-много ги очудил. Тогава откритието е заинтересувало много хора, които са започнали да се чудят какво всъщност са открили в Антарктида. Едва наскоро, с точност през 2020 година, учените успели да установят каква е тази находка. Оказало се, че тази топка е яйце, снесено преди милиони години от гигантско морско бличуго. След като са изследвали вкаменелостите с помощта на микроскопи, експертите открили няколко слоя мембрани, които им показали, че това яйце е с мека черупка, което всъщност е на около 66 милиона години. Яйцето било празно. За да разберат какво същество го е снесло, изследователите е трябвало да сравнят пропорциите на 259 живи влечуги с размера на техните яйца, а след това да проучат изчезналите същества с подходящ размер. В резултат на това, учените са стигнали до заключението, че древното морско влечуго е мозазавър, едно от най-големите праисторически чудовища. И въпреки, че всички версии на теоретиците са били разбити, находката все още е много интересна. На първо място, това е първото яйце, открито в Антарктида. Второ, находката също е ценна, защото поставя под съмнение тезата, която преобладава в науката, че същества като мозазавъра не са снасяли яйца. Загадъчен балон. Не толкова отдавна е била открита находка в Антарктида, разположена на 60 км от брега. Това е мистериозен кръгъл предмет, нещо като балон. Диаметрът на балона е около 37 метра. Ако се вгледате внимателно в сателитните изображения, използвани за откриване на находката, можете да видите, че обектът има ясен външен контур, сякаш е направен от твърд материал. Интересно е, че за разлика от обектите около балона, които изглеждат размазани, самият обект изглежда много остър. Качеството на изображението е много високо. Учените все още не са разбрали какво точно представлява този обект. Някои смятат, че това е уникална естествена формация, докато други застъпват за версия с изкуствен произход. Втората версия изглежда по-логична. Точната форма на този обект е твърде обмислена, за да бъде естествена. Но какво тогава е това? Топка или балон? И кой го е създал? Това е нещо, което изследователите тепърва предстои да открият. Пирамидите в Антарктида. Преди няколко години светът беше много шокиран от друга много странна находка в Антарктида. Погледнете това изображение от Google Maps, което представлява пирамидална структура, стояща в центъра на ледника и външно наподобяваща на египетските пирамиди. Според вас това съвпадение ли е или не? Било е съобщено, че пирамидалните структури в Антарктида имат подобни характеристики с тези на египетските. Откритието е започнало активно да се обсъжда между 1910 година и 1913 година, когато геодезистите са открили първата пирамида в Антарктида, която по-късно са използвали като ръководство за картографиране. Така пирамидалната структура от Google Maps се е превърнала във втората по рода си в Антарктида. Сензацията е била обсъждана и продължава да се обсъжда от много медии
и изследователи, които излагат своите теории относно как би могла да се появи подобна структура на леденият континент. Повечето скептично настроени учени твърдят, че това изобщо не е някаква пирамида, а само част от планинска верига. Обикновена планина, която с помощта на ветровете е придобила нестандартна форма. Версията и предположенията са интересни. Все още не е ясно как планината може да придобие такава правилна геометрична форма. Същият въпрос си задават и много теоретици, които са твърдили, че пирамидите в Антарктида са пряко свързани с древните египетски пирамиди. Но дори и това да е така, няма как египтяните да са стигнали до Антарктида, за да построят пирамидите там. Както виждате, дори едно толкова просто сателитно изображение може да ви накара да си зададете хиляди въпроси. НЛО. Връщайки се към предишната точка, си струва да се каже, че много теоретици твърдят, че пирамидата е построена от извънземни. Те твърдят, че са построили египетските пирамиди. Следващата интересна находка може да е знак, който доказва, че извънземните наистина съществуват и че не бива да се изключва, че са участвали в изграждането на пирамидата в ледената пустиня. През 2018 година в интернет се е появила снимка, за която се смята, че изобразява мястото на катастрофата на НЛО. Изглежда сякаш неидентифициран обект е заседнал в снега, оставяйки следа след себе си. Снимката е предизвикала бурен дебат в интернет. Любителите на конспирациите и уфолозите са се надпреварвали помежду си, за да обявят, че това, което се вижда в кадъра, е доказателство за неуспешното кацане на извънземен кораб. Предположението е интересно, но много учени категорично не са съгласни с нея. Те смятат, че това е обикновен блок, който се е откъснал от ледника и просто се е хлъзнал по снега. Трети изследователи твърдят, че в кадър е попаднал голям камък, останал след голяма лавина или свлачище. Към коя версия да се придържате и на коя да вярвате, зависи от вас. Изгоряла гора. Повечето от вас ще се запитат каква гора. Антарктида е изцяло покрита с лед и сняг, ще кажете вие. Да, сега Антарктида наистина е ледена, но преди много години в Антарктида е имало тропици. Учените са стигнали до това заключение през 2009 година, след като са открили вкаменелости и топлолюбиви растения на Южният полюс, които са напълно нехарактерни за студеният климат. Съвсем наскоро тази хипотеза е била потвърдена, когато група учени са открили вкаменелостите от древна гора в Антарктида, на хълмовете Алън. Но има още нещо, което е много интересно. След като са изследвали останките от дърветата, учените са стигнали до извода, че растителността в Антарктида е изгоряла. Според тяхното предположение това се е случило преди около 250 милиона години. Следи от големият пожар се виждат по вековните дървета. При някои проби само някои части са се оказали изгорени. Това откритие е озадачило учените през последните години. Те се опитват да разберат какво точно е причинило мощният пожар на суперконтинента Гондвана. Версиите относно причината за пожара варират от вулканична дейност до падане на метеорит, но учените все още не са стигнали до консенсус. Метеорит. Знаете ли, че в Антарктида са открити повече метеорити, отколкото на всеки друг континент? Благодарение на страхотното опазване, тези големи, огромни метеорити остават непроменени в продължение на хиляди години и представляват страхотен интерес за учените. Изненадващо е колко много открития и находки са открити в Антарктида, но искам да подчертая само най-интересното. Искам да ви споделя за марсианският метеорит, който хората познават като Алън Хилс 84001, открит през декември 1984 година в планината Алън Хилс. Върху това космическо тяло са открили микроскопични структури. Учените са предположили, че това са бактерии от извънземен происход. Тази хипотеза се подкрепя от размера на намерените структури. Те са само от 20 до 100 нанометра, която е много по-малка от всяка форма на клетъчен живот, която е известна на науката. Учените предполагат, че метеорида се е откъснал от Марс преди 4 милиарда години. По това време там все още е имало течна вода. Останалите метеорити, намерени на Земята, принадлежат на по-късен период. Находката е била наистина уникална, потвърждавайки теорията за извънземният происход на бактериите. Освен това, според учените, тези находки представляват огромен интерес за тях, защото се твърди, че този метеорит възможно е унищожил растителността в древна тропическа Антарктида. Все пак той е паднал точно на мястото, където са били открити останките от изгорялата гора. Езеро под леда.
Едно от най-невероятните открития, направени в Антарктида, е откриването на подледниковото езеро Восток, което се е случило в края на 20 век, така че по исторически стандарти може да се счита за съвсем скорошно. Откритието е направило научна сензация, тъй като се е оказало, че Восток е най-голямото подледниково езеро в Антарктида. Намира се в района на арктическата станция Восток, над ледена покривка с дебелина от около 4000 метра и с размери приблизително 250 на 50 км. Площта на езерото е около 15,5 хиляди квадратни километра. В продължение на 25 години учените са изследвали езерото Восток и периодично проучванията са дали добри резултати. Например, преди няколко години руски учени са открили бактерия в езерото Восток, което е имало генетично сходство с живи същества, известни на съвременната наука на 86%. Бактерията е открита във водата, замръзнала върху светлото. Тя е наречена W12310. Смята се, че това е уникална бактерия, която е успяла да оцелее при налягане от 400 атмосфери. Може да е от извънземен произход, това се посочва от генетичният и химичен състав. Изследователите са обяснили, че бактерията е успяла да се вкорени в подводното езеро, образувало се преди 15 милиона години, поради факта, че на дъното на езерото се намират геотермални извори, а водата е силно обогатена с кислород. Съвсем наскоро, през есента на 2020 година, изследователите са открили друг четвърти вид бактерия в езерото Восток, които са живели в самоизолация под леда в продължение на няколко милиона години. Биолозите се надяват, че генетичното изучаване на тези организми ще помогнат да разберат как животът може да съществува в подобни условия в продължение на толкова дълго време. Коя находка най-много ви допадна, приятели? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар и се радвам на всеки един ваш коментар. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Ценя вашето време. Ако този видеоклип ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен. Чао, приятели, и се наслаждавайте на моите видеоклипове. Чао и до скоро!